Липса на витамин D, значение и влияние. През последните години са проведени множество мащабни проучвания, които показват доказана връзка между дефицита на витамин D и респираторни инфекции, като бронхит, пневмония и настинки. Важни факти за витамин D. 1. Звезда симптоми на дефицит на витамин D звезда. Жена с главоболие и хронична умора се оказа с ниво на витамин D в тялото от 5,9 нанограма на милилитър. Добавките с витамин D решават всичките и кратко здравословни проблеми. Хората с ниски нива на витамин D са 2 пъти посклонни да страдат от костни болки в ребрата, краката и ставите. 2. Звезда влияние върху кожата звезда. Отслабената имунна система води до повече мазнини в кожата. Липсата на витамин D може да допринесе за развитието на псориазис. Витамин D увеличава производството на специални съединения, отговорни за регенерацията на кожата. 3. Звезда други последици звезда. Хората с достатъчни нива на витамин D отслабват полесно. Ниските нива на витамин D могат да причинят загуба на коса, особено при жени и деца. В 65% от проучванията е открита връзка между депресията и ниските нива на витамин D. През 2014 година изследователи от болницата на Бернския университет в Берн, Швейцария, установиха, че 71% от страдащите от хронична мускулна болка с дефицит на витамин D. 4. Звезда рискови групи звезда. Възрастни на 55 и повече години, офис служители, които прекарват по-голямата част от времето си на закрито, хора с тъмна кожа и хора с високи телесни мазнини са изложени на риск от дефицит на витамин D. Изследванията продължават да разкриват важността на витамин D за нашето здраве. Не забравяйте да се консултирате с лекар, ако имате въпроси или съмнения относно вашето ниво на витамин D, слънце се лице мандарина. Ако имате недостиг на витамин D, но не го осъзнавате, той ще прогресира и ще доведе до някои лоши проблеми, включително тези, за които ще ви разкажем. Мекота на костите при деца и костни изкривявания при възрастни, различни видове рак, сърдечно-съдови, автоимунни или невромускулни заболявания. Мазната риба, рибеното масло, консервираната риба тон, стридите, скаридите, гъбите са много богати на витамин D. Изненадващи симптоми на дефицит на витамин D. 1. Кошмари. 2. Синдром на неспокойните крака. 3. Акне. 4. Биполярно разстройство. 5. Пропуснати сърдечни удари. 6. Респираторни нарушения. 7. Псориазис и екзема. 8. Проблеми с синусите. 9. Сенна хрема. 10. Учестено дишане при бебета. 11. Рецидивиращ тонзилит при деца. 12. Проблеми в структурното развитие на децата. 13. Дълъг ковид. 14. Ранен пубертет. 15. Емиома на матката. 16. Нередовен менструален цикъл. 17. По-дълги менструални цикли. 18. Инконтиненция на урина. 19. Световъртеж. 20. Сеаркопения. 21. Късогледство. 22. Глаукома. 23. Еректилна дисфункция.